Добре дошли на всички. За тези от вас, които ме познават, казвам се Георги. От няколко месеца имам удоволствието да водя интеграцията на биткоин в Ботев Пловдив, в клуба, в отбора, в играчите и по различен начин, по който сливаме двете теми. И както може би някои от вас знаят, започнахме редовни срещи на тема биткоин. Всеки първи вторник на месеца, тук ги правим в клуб Фарго, където са наши домакини. Този път обаче имаме извънредна среща в нетипично време, като имаме няколко повода специални за това. На първо място, разбира се, днес имаме матч на колежа с Пирин. И покрай този матч, всъщност, се случват много инициативи. Имаме удоволствието така да имаме специален гост в лицето на журналиста Джо Накамото, който обикаля целия свят и прави кратки документални видеа, отразяващи всъщност възприемането на биткоин в различни части на света, от Куба, през Латинска Америка, Ел Салвадор, Англия, из Европа, тук след България заминава за Африка и така нататък. Джо е тук да види всъщност какво се случва в Ботев, какво се случва в Пловдив. И разбира се, впрочем, използвайте възможността, понеже Джо е тук, ако още нямате биткоин, той раздава безплатно биткоин. Right, Joe? Whatever you say. Yes, okay. Be careful, be careful. Giving away free Bitcoin, yes. So, така че да, възползвайте се от възможността. И не на последно място, разбира се, правим тази среща тук за Даша Жоро Николов, който е от този тип хора, които, чувайки за новината, нали, че започваме тази интеграция, нали, и сливане на идеята на историята, на темата за Ботев и на новата технология на биткоин, е от хората, които силно се ентусиазират, бидейки врял и кипял в младините си на тема Ботев, а пък днес, нали, врейки и кипейки на тема биткоин. Така че имаме удоволствието да е наш гост и да ни разкаже малко повече за това как той вижда синергията между тези две привидно несвързани теми. Заповядай. Благодаря, Даш. Първо да ви кажа няколко думи за себе си и как възникна идеята за тази среща. Първите 20 на години от моя живот аз прекарах на преспите в квартал Изгрев. Знаете къде е квартал Изгрев? Където свършва Столипиново, почваме ние. Следващите 20 на години аз работих в PricewaterhouseCoopers. Това е най-голямата консултантска фирма в света. 150 държави, 150 хиляди служители от 150 години, колкото и така парадоксално да звучи, дори е по-стара и от Ботев Пловдив. От една година и надявам се следващите поне 20 години аз искам да се занимавам с технологията около биткоин, като правя лекции и други неща в тази област. Преди месец и нещо имахме една среща на търговците, които приемат биткоин в България. Виждате, около 60 човека от цялата страна, съвсем доброволно. Аз от тия 60 човека, 5 човека познавах преди срещата. Там се сприятелихме много. И когато Денислав и Жорката разказаха за тази инициатива, че Ботев Пловдив вече ще приема в магазините си биткоин плащания и други инициативи в тази област, аз силно се впечатлих. Казах си, вау, Ботев Пловдив отново пише история. Най-старият футболен клуб в България отново е новатор в нещо голямо. Аз се впечатлих не само защото съм доста ентусиазиран от биткоин технологията, а и защото на времето, когато бях ученик, бях много запален фен на Ботев Пловдив. Не съм изпускал мач в Пловдив, винаги съм бил в агитката, ходил съм извън Пловдив по мачове с агитката. Защо бях? След училище, казарма, университет, работа, всички тия неща извън Пловдив, се пооткъснах от нещата. Но тъй като нито темата биткоин, нито темата Ботев Пловдив са ми безразлични, аз продължих да си мисля за тази много интересна инициатива. И си мислех,
Явно има светнати хора в ръководството, които знаят защо го правят. Но най-вероятно повечето от феновете ще се очудят, ще кажат какъв е то биткоин, какво е това нещо, няма да му обърнат много внимание, защото повечето от нас не са имали време да отделят достатъчно време да попрочитат за тази много интересна и технология. Чули са от тук, от там нещо, най-вероятно от други хора, които също не са чели достатъчно по темата. И си казвам, те няма да могат да оценят значимостта на тази инициатива. И тогава, понеже тази мисъл не ме изостава, аз почвам да си фантазирам, си казвам, представете си, че имам възможността да застана пред любителите на Ботев Пловдив. Как бих им обяснил за тази технология? Колкото и малко вероятно е това да се случи, така си мислих. И почнаха да изкачат едни много интересни паралели между културата на биткойнерите и културата на Ботев Пловдив. Нещо, за което ще стане въпрос малко по-късно. Какво е биткоин? Биткоин е една нова технология, както Жорката спомена преди малко. Искам да обърна внимание да подчертая, че говорим за биткоин, а не за другите криптовалути. Много хора смятат, че биткоин е една от многото криптовалути, но ако човек отдели време да се запознае с тази технология, ще разбере, че истински потентната, жизнената технологията, която е най-голяма, най-устойчива на цензура, това е биткоин, а другите криптовалути, някои от тях имат добри идеи, но те няма да устоят теста на времето. Както казваме само Ботев, така казваме и само биткоин, но по съвсем различна причина. Не защото просто сме лоялни към нещо, което обичаме, а защото от инженерна гледна точка те правят едни избори. Както знаете, примерно, ако искаш да направиш някакво превозно средство, то не може да е здраво като танк и бързо като Ферари. Трябва да избереш на кое даваш предпочитание. Те правят едни нежизнени такива компромиси от инженерна гледна точка, нещо, което с удоволствие бих ви обяснил, ако ви е интересно след сбирката. Какво е биткоин? Като всяка една нова технология, когато я представяш на някой, ти можеш да го направиш по няколко различни начина. Например, представете си, че не сме виждали автомобил. Единият вариант е някой да ни разкаже за историята на автомобилостроенето. Може би е любопитно, но едва ли е за събота сутринта. Другия вариант е да дигнем предния капак на колата и да почне някой да ти обяснява как работи двигателя с вътрешно горене. Това също е леко тежичко за събота сутрин. Най-логичният начин е някой да те повози, за да разбереш тази технология какво представлява. Затова сега ще видите едно кратко филмче, което илюстрира как работи тази технология.
Така, виждате как работи тази технология. Тя работи, това не е някаква академична концепция. Няколко неща, на които да ви обърна внимание. Първото е, видяхте, че стойността на сладоледа беше 4-5 лева. Таксата за това нещо е 0 стотинки, 4 сатошита. Знаете, едно сатоши е една 100 милиона от биткоина, т.е. е много малка част. 20 сатошита са една стотинка. Значи тази такса е една пета от стотинката. Това само по себе си прави нещата да се случват по начин, по който никога преди това за хората не е било възможно. И това не е като револют, да имаш вземане от револют, това си минава по мрежата. Значи да сравним това, което виждаме, за да го осмислиме, можем да сравним електронната поща с традиционните пощенски услуги. Като да сравним едно плащане с биткоин с едно плащане, което е с дебитна карта банкова или банков превод. И биткоин, и електронната поща, това са компютърни протоколи, които две компютърни устройства по един високо автоматизиран начин си говорят едно с друго. Знаете електронната поща колко е бърза, колко е ефтина и какви възможности ти дава да прикачиш снимки, коригират и печатните грешки и така нататък. Традиционните пощи имаш пощальони, пощенски станции, пощенски пликове, пощенски марки, автомобили и какво ли още не. Колкото и да се пънат, те да си подобрят услугите като бързина, себестойност и възможности, няма как те да се сравнят с една революционна нова технология, каквато е SMTP протокола, компютърния протокол, който е за електронната поща. Тук е същото. Но вие ще видите, че биткоин е много повече от по-бързи и по-евтини плащания. Но само това по себе си отприщва възможности за нови приложения, които ние дори не можем да си въобразим. Аз, например, на телефона имам едно приложение, което се казва Fountain. То е подобно на Spotify, където, когато слушаш някаква лекция, да кажем, те ти плащат по едно сатоши на минута, което ти няма да забогатееш от тези пари, но тази комбинация, тези микроплащания, това преди никога не е било възможно, да преведеш части от стотинката или една стотинка, стриминг на value, т.е. ти да имаш такъв поток, както Spotify ти пуска, стримва ти информация, това е за стойност. Това отваря невъобразими нови възможности. Другото, което искам да ви обърна внимание е, че продавача и купувача, те ползват съвсем различни приложения. Това, което отляво се казва Wallet в Сатоши, това е попечителски портфел, подобен на Revolut, т.е. ти нямаш истински биткоини, ти имаш вземане от тази платформа. Обаче, ако момичето ползваше същото приложение, реално това не е истинско биткоин плащане, защото те в един централизиран регистър казват, един има 5 лева по-малко, друг има 5 лева повече. Това е друго приложение, казва се Moon, което тя си има контрол върху биткоините и това плащане минава по мрежата. Това също така се нарича, че двете приложения са оперативно съвместими. Както ако моя имейл е на Yahoo, а вашия е на ABV, няма никакъв проблем това, което аз съм написал, вие да го разчетете. Защото те ползват един и същи компютърен протокол. Едни и същи правила. Тук виждате същото нещо. И това е с... Не искам да влизам сега в технически подробности, но транзакцията, това се казва финален сетълмент. Това приключва за части от секундата. Но биткоин е много повече от по-бързи и по-евтини плащания. Какво е биткоин? Когато казваме, използваме тази дума, ние визираме две неща, които са силно преплетени, но и сравнително автономни като функционалност. Едното е биткоин като актив, представете си една дигитална монета, и другото е биткоин като технология, като платежна система, като компютърен софтуер, мрежа от компютри, които си говорят една с друга. Тоест, когато използваме една дума, ние визираме две неща. И за да можем да ги отличаваме,
С малка буква се пише биткоин като актив, а с голяма като платежна система. Биткоин като актив го наричат дигитално злато. А биткоин като платежна система го наричат интернет на парите. Когато чух за първи път тези метафори, тези фрази, малко си казвам, айде, почнахме с ефтиния маркетинг. Защото звучи така доста претенциозно. Обаче, когато вземеш да четеш, разбираш, че тези метафори много добре отразяват характеристиките на тези две функции на биткоин, като дигитално злато и като интернет на парите. Защо? Ако разгледаме като дигитално злато, подобно на златото, количеството не може така някой да натисне копчето на компютъра и да създаде няколко трилиона долара. Което е много важно за един монетарен актив, да не можеш, ако му скочи цената и количеството много лесно може да бъде 3 пъти, 4 пъти увеличено, цената ще се срине и тя няма да може да ти съхранява покупателната способност. При биткоин програмно е заложено никога да няма повече от 21 милиона биткоина. Те ще са и много по-малко, защото в ранните години има доста загубени биткоини. Така че това е нещо, което е дори по-ограничено от златото, защото златото постоянно всяка година по 1-2% скача количеството. И добива на злато не може да бъде прогнозиран, докато графика на издаване на нови биткоини е абсолютно предсказуем. По това те си приличат немалко, по тяхната ограниченост. Няма издател, както златото се добива в много точки на света, нямаш един издател, не е облигация, не е акция. Собственикът има контрол, не зависи от доверени трети страни. Ето това виждали сте, такива устройства има, това се нарича студен портфейл. Те го наричат портфейл, което навежда на мисълта, че тук има биткоини, всъщност няма биткоини, тук има частния ключ, който дава достъп до моите биткоини. Затова е по-подходящо да се нарича ключодържател, но сме свикнали да го наричаме портфейл. Това е нещо, което аз имам контрол, защото той е офлайн, няма хакери, не може да го вземе някой. Не е като банковия депозит, където ние си мислим, че контролираме нашите пари, но това не е така. Ние така си мислим, защото всеки път, като отидеме до банкомата и ако имаме, разбира се, някаква наличност по нашата сметка, той си ни дава парите и си казваме, аз имам контрол, когато искам хода си ги тегля. В действителност, ние искаме разрешение от банковата система да получиме нашите пари и те ще ни ги дадат, ако искат и ако могат. Те може да искат, но да не могат. Както беше в Гърция преди 10 на години финансовата криза, хората не можеха да си теглят от банкоматите, защото така имаше прекалено голямо търсене за тегляне. Значи, искат, ама не могат. Те може да могат, но да не искат. Знаете, миналата година в Канада, когато тираджиите и много други хора се присъединиха към техните мирни протести, наложиха военно положение и хора, превел някаква женичка $40 да подкрепи хората, които стоят на студа и протестират против тиранията. Не $40 изпират, блокират и всички банкови сметки. Значи може да могат, но да не искат. И това е Канада, не е Африка. Това е една от най-цивилизованите държави. Прието е в целия свят. Не е както долара, еврото и другите всичките валути. Само в света има около 160 различни валути. Само 10 от тях, най-вече долара, се търгува по целия свят. Биткоин, подобно на златото, няма националност. И последното нещо е, че това е актив на приносител, не е вземане, не е дългов инструмент. От гледна точка на интернет на парите, защо казахме биткоин като актив, биткоин като платежна система? Защо го наричат интернет на парите? По няколко причини. Подобно на интернет, това е един компютърен протокол. Какво е протокол по принцип? Протокол е сбор от правила.
Първо футболистите, като излезнат на терена, те се поздравяват, тегли са жребий, нали, това си е протокол. Имаме дипломатически протокол, кога пускат червеното килимче, кога не. В компютърните науки, компютърен протокол, това е правила, които компютри спазват, за да могат да си говорят едно с друго. Интернет е такъв протокол. Електронната поща е такъв компютърен протокол. Много протоколи има, които ние ползваме. Voice over интернет протокол. На времето телефонните разговори минаха по телефонни кабели, сега и те минават по интернет. Така че ние ползваме много такива протоколи. Подобно на интернет, биткоин е компютърен протокол, само че вместо да имаме една децентрализирана обмяна на информация, това е една децентрализирана обмяна на стойност. Той е отворен, всеки може да го ползва, не може някой да ти каже твърде беден си, за да си клиент на банката. Ние в България го нямаме този проблем. Ние имаме много добре работеща и финансова система, и платежните системи в Европейския съюз е така. Но има много точки по света, където тази привилегия те нямат. Той е отворен за всеки, всеки може да го ползва, всеки може да го интегрира в неговото приложение, в неговия софтуер. Но, много важно нещо, той е неутрален. Всеки го ползва, но никой не го контролира. Никой не може да го използва като бухалка срещу някой, чието възгледи или начин или действия, които са, не се харесват на някой, което е изключително важно. За да видим откъде се появи тази технология, много интересно е да осмислим как новите технологии или по-точно компютърните мрежи и интернет, който е мрежа на мрежите, как те трансформират социалните структури. Преди появата на тези мрежи, организациите, социалните структури, дали това ще е католическата църква, държавата, корпорацията, те са иерархични, централизирани и не обменят много информация с външния свят. С появата на компютърните мрежи и на интернет възниква това второто явление, което се нарича платформа. Платформата е един пазар между две групи лица. Например, ако вземе Uber или нашата TaxiMe и други такива платформи има, те са посредник между хора, които търсят таксиметрови услуги и такситата. Тук имаме много обмяна на информация с външния свят, но подобно на първата група, нещата са централизирани и иерархични. Важните данни и достъпа до тази мрежа се контролира от някаква фирма, от някаква структура. Третото явление е това, за което говориме, отворения компютърен протокол. Всеки може да го ползва, никой не го контролира. Тук нямаш главен изпълнителен директор, нямаш адресна регистрация, интернет, електронната поща, дадахме такива примери. След като ние имаме протоколи за обмяна на информация, защо ли пък да не измислим, как не му е хрумнало на някой да измисли един такъв отворен протокол за децентрализирана обмяна на стойност? Всъщност се оказва, че тази идея е доста стара. На снимката виждате Дейвид Чалм, който 1982 година, след това през 90-те години с неговите открития в областта на криптографията и неговите опити да направи за първи път дигитален кеш, дигитални пари в брой, нещо, което не е вземане от някаква институция, а е нещо, което човека, който е положил труд, дал си е времето, енергията и талантите, за да спечели тези пари, да може той да си контролира неговите пари, а не да иска разрешение от някой друг. Той и много други такива свободолюбиви хора виждат опасността развитията в тези технологии да доведат до една дигитална тирания, в която хората не само, че не могат да си контролират парите,
А и тези пари се използват за средство за контрол за тези хора. Те да знаят всичко. Кой на кого, кога, какво е платил. Аз ако взема примерно 10 буркана мед от съседа, трябва някой да знае за това нещо. Тази информация, това следене не е добре от гледна точка на фундаменталните човешки свободи. Те са били загрижени, че това нещо може да се случи и както ще видим по-късно, за съжаление, тенденциите показват, че тези техни притеснения са били доста основателни. Това, което виждате тук е бюста на Сатоши Накамото, анонимният изобретател или група изобретатели на биткоин в техпарка в Будапеща. И всъщност се оказва, че биткоин като отворен компютърен протокол е това, което човечеството от десетилетия е търсило, но не е успяло да го намери. Защото, вие ще разберете, знаете, дигиталните неща е много лесно да ги размножиш. Една снимка, един текст, няма никакъв проблем аз да направя 1000 копии от него. Това, разбира се, не работи, ако искаме това да са пари. Те не могат да бъдат фалшифицирани, размножавани толкова лесно. За да може да се направи така, че да имаме дигитални пари в брой, които всеки сам да си ги контролира, но не могат лесно да бъдат размножавани. Аз не мога да изхарча моите биткоини 2 пъти. Това е много сложна тема и проблем в компютърните науки, който десетилетия хората не са могли да решат и Сатоши Накамото успява да го направи. Много хора, които са били наясно с тези търсения на човечеството, веднага разпознават колко важно и стойностно е това откритие. Това, което виждате тук на снимката, Марк Андерсен, който е откривателя на първия интернет браузър, в едно интервю 2014 година той казва: след 20 години ще говорим за биткоин, както говорим за интернет днес. Защо след 20 години? Ами защото, знаете, всяка една нова технология, тя в началото работи така, малко с кърцане. На нея трябва време да бъде усъвършенствана, инфраструктурата, по която тя се предвижва, дали това са автомобили, влакове и така нататък. Това отнема време. И с интернет е било така. Интернет възниква в края на 60-те години, масовото му приложение започва в средата на 90-те години. Той казва, така ще стане и с биткоин. Също така той споделя в това интервю, казва, аз като кажа на мои приятели за биткоин, първата им реакция е: бего, тук не ме занимава с глупости, но когато прочетат компютърния код, който е открит за всички, затова се казва, че е отворен, той не е някаква собственост на някой и те си знаят какво пише вътре. Като видят кода, като прочетат документа, където е описана концепцията за тази технология, те казват, това е интернет на парите, които винаги сме търсили и никога не сме имали. Тук на снимката виждате Дейвид Маркус, който е бивш шеф на PayPal, след това работи във Facebook доста време, с плащания, месенджер, техния софтуер. Едно интервю негово преди 1 месец, той казва така: имам непоколебимата увереност, че биткоин е единствената форма на неутрални, т.е. никой не я контролира, форма на интернет пари, която някога ще съществува. Тук вие виждате, няма да влизаме много в компютърната тематика, но това е важно да го знаем и не е толкова сложно концептуално да го осмислиме. Архитектурата, която е в банковата система, която е на много места, е иерархична. Т.е. имаме клиент и сървър. Думата сървър означава, че служи, но всъщност сървъра, те казват, това е по-скоро не клиент-сървър, а е господар-слуга. Защото сървъра, той държи данните и той решава кой ще има достъп до тази система. При биткоин архитектурата, топографията е плоска. Всеки компютър има абсолютно едни и същи права. Всеки компютър пази пълната история на всички транзакции и не е нужно да имаш доверие на някой друг. Проверяваш си и си действаш. Виждате, че биткоин, и ще говорим още за това нещо, е една революционна технология, която не само прави нещата по-бързи и по-евтини,
а връща контрола към собственика на тези финансови средства. Биткоин претендира да бъде парите на бъдещето, но има и други претенденти да бъдат пари на бъдещето. Биткоин възниква от свободолюбиви компютърни специалисти, които виждат в криптографията възможност хората, техните пари да бъдат защитени, те да могат да си контролират повече парите и собствения живот. Но има и друг кандидат, който, това е едно движение отдолу нагоре, никой вас не ви е накарал тук да дойдете, мене никой не ме е накарал, но има една друга тенденция, един друг кандидат за пари на бъдещето, които се опитват да ни ги спуснат отгоре. Това са, може би сте чували, така наречените дигитални валути на централните банки. Много централни банки по света работят по тази технология. В Китай това нещо работи вече 4-5 години. Т.е. това не е някаква хипотеза, някаква мнителност. Това е нещо, което се работи по него. Има точки по света, където стотици милиони китайци това нещо вече им се налага да го ползват. То е обвързано с техния социален рейтинг. Купиш ли си памперси, значи си добър родител, дига ти социалния рейтинг. Купиш ли си алкохол, смъква ти рейтинга. Ако отидеш пък на демонстрация, не мога да ползваш влаковете, банкови услуги и така нататък. Сега ние казваме, това е в Китай, нали? Ние сме в Европа, тук такова нещо не може да се случи. Дали това е така? Това, което нас ни вълнува, понеже БНБ не работи по такъв проект, това, което нас повече ни интересува е какво прави Европейската централна банка по този въпрос. И понеже искаме да пием вода от извора, колко е мътна тази вода, това е друга тема, отиваме на сайта на Европейската централна банка и там е описано така много популярно, с много въодушевление, какво представлява дигиталното евро, което се работи по него. И тук четеме нещо, това, което съм оградил с правоъгълника, от гледна точка те казват правото на лично пространство, privacy, тази дума няма точно на български като еквивалент, но това е поверителността. Ти искаш да си, когато искаш да си дръпнеш шторите, когато искаш да си затвориш от гледна точка на твоята информация. Правото ти на лично пространство, аз като си купя 10 буркана мед, не е нужно целият свят да знае за това нещо съседа ми. И те казват, лични данни и информация на ниво транзакция, свързани с платеца или получателя, ние нито ще регистрираме, нито ще съхраняваме, нито ще споделяме. Това като го прочетеш, си отдъхваш. Но, продължаваме да четем нататък. На следващата страница пише как ще работи дигиталното евро. И там те ти казват, че тази сума, която те няма да я следят, да я контролират и така нататък, ще има лимит. Но този лимит не е определен. Но казват, нека да приемем, че е 1000 евро. 1000 евро не е чак толкова много, но това е хипотетично. Вие знаете, при нас кешовите плащания, ако е предимството на кеша. Не е много удобно от гледна точка на интернет разплащания, даже невъзможно. Обаче аз като си купя от някой нещо, не е нужно целият свят да ме знае. Сега този лимит, знаете, искат да го намалят на половина, а те трябва да го дигнат, защото заради инфлацията 10 000 лева преди 5 години не са 10 000 лева. Сега те искат да го направят 5 000. Тоест има някакъв лимит. Си каже, 1000 евро не е много. Ама дали е и 1000 евро? Нека да чуеме, понеже се опитваме така, от миродавни източници да черпим информация, нека да чуем госпожа Кристин Лагард, председателя на Европейската централна банка. And I know there are many protests in Europe against the electronic euro. What is the reason? You know, it's the beauty of Europe. It has different positions. If you ask in Northern Europe, for instance, in the Netherlands, they're quite happy to see the e-euro coming. If you ask a young German man, he'll say, yeah, fine.
As I said, I don't want Meta, Google, or Amazon to suddenly come up with a currency that would take over the sovereignty of Europe. I don't want a foreign currency to become the currency of trading within Europe. So we have to be ready. No, the problem is they don't want to be controlled. They don't want to. Yeah, but you know what? Now we have in Europe this threshold above 1,000 euros, you cannot pay cash. If you do, you are on the grey market. You take your risk. You get caught, you are fined, or you go in jail. But the digital euro is going to have a limited amount of control. There will be control. You're right. You're completely right. We are considering whether for very small amounts, anything that is around 300, 400 euros, we could have a mechanism where there is zero control. But that could be dangerous. The terrorist attacks on France back 10 years ago were entirely financed by those very small anonymous credit cards that you can recharge in total anonymity. Тоест, виждате, че на тях 300 евро им е много. Трябва да се смъкне още, защото искат да ни предпазят от терористите. В тази връзка, понеже презентацията беше спомени, пророчества, трябва малко и спомени футболни да има и да ви кажа кое е моето пророчество. Но също така аз ви маркирах, че според мен културата на любителите на футбола и на по-активните такива особено е много по-близко до философията, културата на биткоин, отколкото на дигиталното евро. Поне аз така си мисля, вие ще ми кажете дали бъркам. Кои са тези паралели? Историята на българския футбол много добре е запозната с проблема с прекалената централизация. Вие знаете, това е информация в интернет, просто аз я направих тази графика. На времето, когато имаше много силна централизирана политическа власт, по времето на БКП, имаше тотална доминация и абсолютно сляпо толериране на софийските футболни клубове. Тук виждате, когато цифрите говорят, знаете, това е процента на титли на футболни клубове извън София. Виждате, преди 9 септември 30 и няколко процента. По времето на силната централизирана власт 6%. След това нещата. Това не е нормална ситуация. По време на тази силна централизирана власт те се опитаха да ни отнемат името на клуба. Знаете, 67 година направиха едни административни, аз не съм бил роден тогава, но направиха едни и казаха, вече ще се казва Тракия. Футболен клуб Тракия. Преди също имало, да. Аз когато съм се раждал, това и майка ми и баща ми са ми го казвали, че като съм проговарял първата дума, която съм казвал, значи това е след като отбора вече се казва Тракия, те ми казват, че първата дума, която съм произнесъл, не е мамо или бабо, а е Ботев. Звучи неправдоподобно, обаче ако познахте баща ми, щяхте да разберете откъде идва това нещо. Значи той, откак съм се родил, сигурно и още докато съм бил в утробата на майка ми, той се Ботев, нали, за да си остане името. Аз нямам спомен от момента, в който съм проговорил, обаче сигурно съм си мислил, че това е моето име, че аз така се казвам Ботев. Виждате, когато има десетки, стотици хиляди такива като моя баща, които са съхранили в културата на отбора името, какво стана? Тая власт, която се опита да напреименува, вече я няма, но името Ботев си оцеля. Биткоин, подобно на този феномен с прекалената централизация, той точно на това набляга. Всеки да може да го ползва, да ти върши работа, но никой да не може да го контролира и да решава. Както нас никой не може да ни накара, да каже отбора, че вече не се казва Ботев. В биткоин е също така. Всеки си има компютър, пази си цялата история и ако някой
каже, тук имам по-добра идея, нова версия на този софтуер, вече няма да има 21 милиона биткоина, ще има 42. Никой мене не може да ме накара да сложа тази версия на този софтуер. По същия начин, по който вас някой не може да ви убеди и предните генерации, че вашия любим отбор не се казва Ботев, а се казва по някакъв друг начин. Друга една много важна тема, която е свързана с културата и на биткоинерите, и на любителите на футбола, това е темата за суверенитет. Думата суверенитет означава, знаете, решенията, които касаят мене, да си ги взимам аз. Решенията, които касаят моето семейство, да си ги взимам моето семейство. Не някой друг да решава, както е в Китай и както някой се опитва тук да направи, те да ми кажат, твоите пари не можеш да ги харчиш както ти искаш. Понеже трябва да стимулираме икономиката, ти трябва да ги изхарчиш сега, за да стимулираш икономиката. Значи то става като един ваучер, който примерно след 3 месеца изтича. Или ми казват, не, икономиката е прегряла, има твърде много инфлация, много харчиш, ще харчиш по-малко. Сами разбирате, че тук нашия суверенитет е доста наранен. Ето това е суверенитет, когато аз си контролирам моите средства, знам, че никой не може да ги инфлира, да напечата повече биткоини и никой не може да цензурира разплащанията. Защото това става по една децентрализирана мрежа, няма институция, която някой политик да я натисне. Аз смятам, че тази концепция на биткоин е много близка до душевността на един футболен фен, защото любителя на футбола, той е свободолюбив човек. Той не е овца, послушна овца, който някой друг трябва да решава кога да те острижи, кога да те пусне да се напасеш. В биткоин точно тази тема за суверенитета, да се върне свободата при хората е сериозно заложена. Другия много важен момент, любителите на футбола не обичат да бъдат цензурирани. Ако един фен или един футболен отбор иска да каже нещо, той ще направи плакат от 50 метра и ще го видят от космоса. Той ще отиде на площада и така ще си каже мнението, че ще пропищи ушите на всички около него. При биткоин е точно по този начин са нещата. Ако, примерно, аз искам да платя на Жорката, тази транзакция аз я излучвам в мрежата. Около мен има други 4-5 компютъра, които веднага проверяват за части от секундата, имам ли ги тия биткоини, нямам ли ги. Ако всичко е наред, те разпространяват на други 5. Това за части от минутата залива цялата планета. Ходи това нещо, го цензурирай. Спомням си на стадиона на гребната база, казваше се едно време 9 септември, как бихме европейския гранд Байер Мюнхен 2-0. По официални данни стадиона събира 42 000 души. Във вестниците тогава пишеха, че на стадиона е имало 45 000 човека. Не знам дали ви се е случвало да чуете 40 000 гърла да ревнат Ботев. Ботев. Ходи обяснявай на тия 40 000 човека да ги убедиш, че не трябва да викат Ботев, а трябва да викат Тракия или нещо друго, което някой е решил. Така че според мен вие си преценете, но надявам се и така си мисля, че вашата ценностна система и култура е много по-близка до концепцията на биткоин, отколкото на централизираните дигитални валути. Понеже темата е спомени, нахвърлих няколко неща. Като свърши презентацията, с удоволствие ще си говоря с вас и за Ботев, и за биткоин. Имаше много хубави въпроси преди презентацията. Ще се радвам, ако мога, или Жорката, всички други мои приятели, колеги, които така повече са чели и повече са ползвали тази технология, да споделят с вас. Но първо едно кратко обобщение. Какво е биткоин? Биткоин е дигитално злато.
биткоин е интернет на парите. Биткоин е парите на свободолюбивите хора. И понеже стана въпрос, че трябва да има и пророчество, тая банда, познавате ли я коя е? Помислете си малко. Подготвили ли сте се за лекцията? Достатъчно добре. Добре, това е Scorpions. И моето пророчество е едноименната песен на една от тази банда. Песента се казва The Best is Yet to Come. И моето пророчество е, че за Ботев Пловдив и за биткоин най-доброто тепърва предстои. Защото никой не може да ни отнеме от сърцата любовта към свободата.